разделение. Господина има си. Кажи здравей ли? Госпожа. Тук е да те пусна нагоре. Здравейте. Клипче. Сиси. Клипче. А защо не ми даде да говоря? С Бог говоря. Вики, с кого говориш? Заснели Мезмундо, къде си? А защо те накара? Ето и баба. Мезмундо, къде си? Виж, тя се разпрела. Къде ти другия ластик? Горе, как си го изцапала. Ко си го търкалял, ма виж кой е мръсно. Що тъй си мръсно? Хайде, че нямаме време. Аз искам да ям джунер. Джунер си идеш. Чао, Вики! Чао!